Връща към Доден Дунгала. Чудесно взаимодействие. Тодор Неделев. Беше затворната Андрей Христов. Центрира към Дунгала. 2-0 за Славия. Изключителна комбинация от футболистите на Ботев Пловдив. Истинска футболна ферия. Поезия в пълния смисъл на думата. Афонсо. Към Дунгала. Удар на Доден Дунгала. 2-0 за Ботев Пловдив. 26-та минута. Подобен шанс. Едва ли стига до края на тази среща или със сигурност няма да са много междувременно. Доден Дунгала! Фантастично изпълнение на Доден Дунгала. Минута 57-ма. Втори гол за Ботев Пловдив. Добре изнесоха топката тук ботевистите. Наляво към Дунгала. Огромно пространство пред Доден Дунгала. Той влиза навътре. Сега вече срещу него Пламен Крумов. Удар на Дунгала. 3-0 за Ботев Пловдив в 79-та минута. Още изпълнителят Дунгала. Удар и гол! 3-0 за Славия в 66-та минута. Изпълнение на този прек свободен удар. Страна. Това вече изглежда малко по-интересно да обичаем. Раджанов влиза към центъра на игрището. Доден Дунгала, възможност за Славия. Доден Дунгала 1-0. Първи гол на французина с екипа на белите. Най-накрая. Решение на Георги Вълчев. Доден Дунгала, възможност за Славия. 3-0. Окончателно всичко приключва. Доден Дунгала се разписва за втори път в днешната среща. Предназначен футболист в състава на Едвард, той висока преса. Срещу Доден Дунгала. Доден Дунгала не се отказва и продължава да се бори за това. Трябва да спечели. Неделев. Доден Дунгала към Балканов. Чудесно взаимодействие между двамата. Дунгала напредва. Сега центрира към Жоао Пауло, който стреля. Спасяване на Стерякис. Samettin Şingur. Endongala. Şık bir hareketle sarıldı rakibinden. Endongala bıraktı. Виана да се продължи на Състава на Черно море. Го получава. За двама срещу Дунгала. Решава да играе индивидуално. Беше Пламен Димов. Доден Дунгала много активен от началото. Към Дунгала. Опитва пробив Дунгала. Елиминира двама футболисти на Локомотив Горна Оряховица, след което намери. Това обаче скоро след това Ботев си върна притежанието на топката. Дунгала превъзходно се справи с Сървен Бригидо, което е спрян. Пак домакините сбъркаха при изнасянето. Дунгала. Неделев. Към Стивън Петков. Спасяване на Душан Берниш. Ударът му е блокиран. Ще има ли контратака на Ботев Пловдив? Дунгала много хубаво преодоля Милош Цветкович. Неделев е в предни позиции. Дунгала обръща По левия фланг на атаката на Ботев. И отново топката достига до Дунгала. Задържа. Много добре смени посоката на движение Доден Дунгала. Влиза в наказателното поле и това е удар от врат. Дефанзивен план, да видим дали днес ще се представят по-добре футболистите на Александър Димитров. Дунгала пробива по левия фланг. Има предпоставки за нещо интересно пред вратата на Локомотив. Центрира на Дунгала. Грушарски избива. условия. След контузията на Василий Минев и силно включен за ветерана и биш футболист на Ботев Пловдив. Там Дел днес получават почивка, логично е да бъде така. Село жестоко
висока битка за промоция към първа лига. Първи шанс за гостите от Пловдив, Фернандо Вяна. Целите на Ботев. И сега канадчета се насочват още веднъж към Георги Гелашки. Студент Дунгала. Пловдив предало към човека, който записа част от най-славните страници в историята на Ботев. Удар от движение. И пак сюда. Стегля надясно, където беше Траянов. Той е надскочил. Дунгала. Вяна. Дунгала. Финтове на Дунгала за държателите. Като дублиран сега от Минев. Предпочета обаче друго. Активен днес в фаза атака. Повечето опасности за Ботев пресичат Неделев. Дунгала. Много се справи без тяпто в защита. Симеон Райков. Той пък е спрят от Дунгала. Силно начало към Дунгала, но ще... Дунгала. Също него реална проказка. Дунгала успя да се справи. Сега Доден Дунгала. Дунгала. Финтове срещу Здравко Илиев. Продължава да задържа. Пада. Мисля си, че нямаше никакви основания тук да бъде отсъждано. Абсолютно Доден Дунгала с пълна възможност. Подаване на Сърканио си. Много се нрави това момче с представянето си. Не само в тази среща, защото си мисля, че този двубой не може да бъде мерило с ситуация, но все пак. Лошото за Отличани е това, че те получиха попадение в момент в пати сега и това извън Дунгала. Дунгала срещу Станчев, финтове на Дунгала. Това е подаване към много висок. Началният половин част от дербито на кръга между Ботев, Пловдив и Пловдив. Александър Цветков връща напрежението в наказателното поле на Ботев. Сега Дунгала. Не пресечено до толкова, че да покрие дължимите към момента заплати и премии. След това обаче какво ще се случва? Не е много ясно. Сега Минев. Дунгала. Задържа добре до тук. Нямаше кой знае колко чисто голови ситуации. Дунгала. Играва се с Милен Желев. Извършено е нарушение от страна на Милен Желев. Той бе предупреден за действията си в Дунгала. Също него Милен Желев. И отново извършено нарушение на Милен Желев. Този път обаче той приключи и жълта. Пламен Дилов. Дунгала. Позагуби се през второто по време за Ден Дунгала. Сега нахлува. Добър рейд. Видя Неделев в такива дни. Няма как всеки мач да вкара 4 гола. Дунгала. Спря на Целияш. Непозволено. Жълт картон за Катрелев. Тялото на Минев. И сега Дунгала. Премина през един. Сега Които трябваше да се намесва Крушарски. Дунгала по левия фланг. Тренерната смяна за Ботев Пловдив ще бъде Стивен Петков. Той ще се появи на мястото на Фернандо Вяна. Дунгала към Балтанов се отбива в напречната града. Дунгала. Там попристи въззрено срещу французина. Сими успя да спаси достатъчно дистанцията и все пак Дунгала се справи. Сими вкара, донесе доза напрежение в играта на жълто-черните. Не Дунгала пък сега успя да се справи с трима футболисти на Рад Грачани. Преди отбора напред, обаче се отвори отзад. Дунгала, ударява Яблонски, той се връща. Пак Дунгала, заради филм, няма нищо. Към Марек Дизма, естествено. Неговите гъби, тока да попадна право в Дунгала. Само се опитва да го използва. Допира с тъпката на Доден Дунгала. Серия от финтове и изстрел. На Черно море в историческото съперничество между тези два отбора на нивоа група и първа лига. Лазаров изтребане. Сега доста по-активен е този човек, Лазар Марин. Отлична игра с тяло на Доден Дунгала. Подаване към Гео Кампус. Минчев.
Двама срещу него, отнеха. Студент Дунгала. Ботев може да контратакува. Няма достатъчно подкрепа от Дунгала, плюс това Янис Карабельов застана добре срещу него. От двамата. Дунгала се засилва и струва се, че топката дори удари градата. İşaret geldi. Endongala top dışarıda. Изстрел отново е на Дуден Дунгала. Тук на своя домашен стадион и касира 3 загуби. И заради това сега Дунгала стреля Макенджиев. Ето го първото спасение. Двойно при това на Макенджиев, защото топката е лича. Дунгала. Удар на Дунгала. Удар на Дунгала. Какво спасяване на висота? Take me higher with your words, your voice is sweet. Give me fire with your hands, with them for me. Your voice is sweet. With your hands for me. Topu Hüseyin Kala geliyor. Yerden bir pas. Endongala. Yerden bir pas daha. Gol pozisyonu, topu alana gol. Batuhan Artaş'tan atıyor.